Куин, Джак, последната ти задача е с код червено. Жан-Клод Ван Дам. Днес в 3 следобед по Гринуич камион с неактивен плутоний е бил откраднат от охранявана ядрена установка на Съединените щати до Хърватска. Денис Родман. Според нас Ставрос и хората му ще го продадат на Ирак в следващите 24 часа. Твоята цел е безопасното връщане на плутония в нашата база. Дайте път! Търсят ви. Куин е тръгнал. Сателитите потвърждават, че камионът се движи. Купонът започва. Има 14 часа да стигне границата. Ако успее, после наистина се оттегля. Двойна комбина. С участието на Пол Фриман и Микки Рурк. Музика Гари Ченг. Режисьор Суи Харк. Южна Франция. 3 години по-късно. Джак, ще вдигнеш ли? Катрин, твоята крава ми пречи. Не е крава, Джак. Това е лебед. Каквото и да е. Все пак пречи. Пречи ли ти? Лебедът е прекрасен. И ти си прекрасна. Но не за дълго, а? Все така секси. Още по-женствена. А сега и по-мекичка. Ще имаме бебе. Защото го искаме, нали така? Разбира се. Бонжур, Джак. Не знаеш ли откъде се влиза? Знам не само едно място и точно ти ли го казваш, а? Как ме откри? Не сме те изпускали от поглед. И знаете, че се оттеглих. Стига, колко време мислиш, че ще седиш кротко и ще си гледаш залеза, ти си боец, Джак, така е. Това ти липсва. Не разбираш. За мен е лично. За теб
е политик. Стига. Политиците правят пари и дават възможности. Всичко е политика. Искаш личен мотив? И това ще ти дам. Ставрос се показа и ни трябва жив. Искаме цялата му информация. Имена, клиенти, резервни маршрути. Затова потърсихме теб. След толкова години след него само ти знаеш как точно работи и действа. Хайде, Джак. Наистина е последно. Подготвили сме и спецотряд, който те чака в Антверп. Съгласи се, не може да се оттеглиш преди него. Рим. Връща ли се? Не знае. Може и да се оттеглил. Ако е така, минаваме на план Б. Мръдни напред. Отзад е тесничко. Така е при всички от ЦРУ, нали? Разтурваш няколко наркокартела в третия свят, свидетелстваш пред целия конгрес, направиха те заместник директор, Карай направо. което показва, че не си голям играч. Успя да направиш само едно. Да върнеш Куин в мача. Интригата се върна. Спри тук. Между другото, имаш подарък. Измъкнете ме! Антверп. Хубава си, браво. Хайде. Не казвай, че не е опасно. И ще се върнеш до 36 часа. Търся и аз. Търся и аз. О, обзалагам се, че боли. Това боли. И тези болят. Но това си го харесвам. Ти кой си? Твой е човек. Ти? Дано не седиш за човек по външния му вид. Мразя това. Кой ти е фризьор? Зигфрид или Рой? Последният, който се шегуваше с косата ми, все още се мъчи да си извади главата от задника. Сексуалният ти живот не ме интересува. Това било забавно. Сега ти кой си по дяволите? Джак Куин. Ако ти се танцува, защо не ме помолиш? Да проверим дали сте вие, господин Куин. По дяволите, легендата е жива. Чух, че вече не си в играта, Джак. Работилницата на дядо Коледа. Кой е този? Рудолф? Може да си нямаме ленче, но елфите са ми най-добрите. Коледа за непослушковците, а? Вече не играе с лоши деца. Само с добричките, скъпи. Кажи ми какво ти трябва. Тук има толкова неща, вече аз не знам какво имам.
Нападението обира лаврите. А защитата удържа матча. Приемам кеш, злато. Или го отвори? Да. Ще избухне. Не работя с чекове. Тук има правило. Чупи и купи. Ясно? Господа, това е Делта 1. Забравете, че сте го виждали. Това е господин Ямир. Той има информация, че Ставрос ще се покаже утре след обяд някъде съвсем наблизо. В Луна парка. Ето тук. Кой е стрелецът? Това съм аз, сър. Можеш ли да го използваш? Преработен е за упойващи стрелички. Ще оцелиш ли човек от 200 метра? С това ще извади окото на колибри. Той е като змия. Ако го погледнеш в очите, ще те оцели отзад. Когато го разпознаем, заемете позиции. Правим само един изстрел. 2 убиват човек, а 3 цял носорог. Ставрос ни трябва жив. Делта 5. Двете жени до въртележката. Прието. Нещо става. Браво 1. Видях Ставрос. На север. Сив Мерцедес. Влизат 3 мъже. Шофьорът е в колата. Нека влязат. Делта 2 и 5, елате насам. Останалите да чакат. Прието Делта 1. Само половин час. Да, какъв дъжд. Прекалено е лесно. Да, виждам целта. Готова за стрелба. Това не е Ставрос. Ставрос е левичар. Сър, Това не е той. Шофьорът. Намерете шофьора. готови за стрелба от земята. Хайде, приятели! Хайде! Хайде! Много добре! Точно така! Да проверим изходите. Видя го. Прието? Клетката с тигъра. Коя е жената? Тя крие нещо. Може да е бомба. Господи. Виждам целта, Делта 1. Делта 2 и 5 на позиции, сър. Готови за стрелба. Делта 1. Какво чакаш, Делта 1? Готови сме за стрелба. Делта 1, чакам вашата заповед. Може да стреля. Какво толкова чакаш? Раздвижи се! По дяволите, изнасяй се! Отивам на позиция 3.
Майка му каза, че най-много обичал да язди своето пони през уикендите. Много обичал своето конче. И кончето ще тъгува. Аз съм професионалист, Куин. Убивал съм. Убивал съм много. Но повечето са заслужавали да умрат. Момченцето ми беше на 6 годинки. Нещастник беше само на 6 годинки. Сега вече е лично, господинчо. Кандидат за президент. Куин. Джак Пол. Роден през 1959. Постъпил на служба на 22. Секретна подготовка, разрушение, проследяване, психологическа диверсия. Специалност – антитероризъм. Последна мисия – обезвреждане на Ставрос. Видеосегмент А-19. Акция в Антверп.
Агент Куин има чиста възможност, но основната цел се измъква. Размекнали сте се. Човечните агенти са товар. Но заради вашите умения ви взехме в колонията. Не! Ако откажете да сътрудничите, господин Куин, имате алтернатива. Газът е безболезнен, но доста ефективен. Защо се тревожите? Вие вече сте мъртъв. Поне така казахме на жена ви и на всички останали. Ако искате да живеете, поставете палеца си на скенера вдясно от монитора. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Самоличността потвърдена. Благодаря, господин Куин. Джак, радвам се, че все пак остана. Алекс Голдсмит. Данъчният. Убиха те преди 6 години. Господи, кога станаха 6? Добре. Качвай се. Приятелите ми те очакват. Господа, елате да видите прочутия Джак Куин. Радвам се за теб, Куин. Моше Левант. Убиха те в Ливан. В Бейрут, да. Всички са агенти или бивши агенти. Или бивши врагове. Твърде ценни за да умрат и твърде опасни за да живеят. Добре дошъл в колонията. Куин, Стал. разбирам. Не, насилието не е позволено. Мислех, че съм го убил в Тузла. Очевидно не съвсем. Наистина не го харесвам. Джак, носи това през цялото време. Простичко устройство. И пейджер, и таймер. Казва ти къде е да си и за колко време. Когато чуеш сигнала, трябва да отговориш. Ние сме най-добрите, Джак. Свързани сме към всички сили на реда в целия свят. Анализираме терористичните инциденти и предлагаме съответните мерки на правителствата. Ние сме последната защитна линия срещу глобалния тероризъм и никой дори не знае, че ни има. Да видим какво има днес. Това са отломките от Боинг 747 на Global Air, полето Сан-Франциско до Сеул, Корея. Генераторът на образи пресъздава сигнали от катастрофата. Служете слушалките, ръката през цялото време на скенера. Внимание! Включване от Вашингтон, Д.С. Изявление от държавния секретар по повод трагедията с Global Air. Да, няма да отговарям на въпроси. Сред всичките 187 пътници на борда, нито един не е оцелял. Според ЦРУ, самолетът е свален от Северна Корея при непровокиран и умишлен терористичен акт. Секретариатът подкрепя информацията и до вечера ще даде пресконференция по повод отговора на Съединените щати. Корейците отричат да са виновни, а президентът се консултира с съюзниците си. Джак, твоята постоянна съпричастност зависи от уменията ти да анализираш и коментираш постъпващата критична информация. Затова съществува тази колония, Джак. Благодаря.
Самолетът експлодира след вътрешна авария. Съвсем бързо. Толкова. Засякохме излъчване от черната кутия в кабината на самолета. Център, имаме необозначен трафик в 329. Идват лоши времена. Тази технология при корейците... Някой да има предложение? Някой? Анализите потвърждават доклада. Моше, ти вярваш ли? Не съм сигурен. Той лъже. Прикрива нещо. Те знаят и друго за самолет. Спре го тук. Какво е това? Виж. Какво е това? Има сянка. Бинго! Аумакс! Не, това е F4. Пресъздай компютърна симулация, включвайки и тази възможност. Ако е минал съвсем близо, може и да не са го прихванали. Корейците хващат F4, но свалят пътническия самолет. Американците използват Боинга за прикритие на поредния опит с ново оръжие. Нагласено е, за да не намесваме военните. Какъв нюх. Много добре, Джак. Подводни лазери. Лазери. От 1 метър под повърхността те унищожават всичко, което ги пресече. За всеки случай има и подводно течение. Всичко е измислено. И никой не е избягал. Нито един. Никой. Последният, който се пробва, беше Брайс. Това беше преди лазерите. Горкичкият не можа да изкара 48 часа. Неговият пазител го ликвидира. Всеки резидент си има пазител. Никой не знае за своя. Твоят пазител контролира отношението, поведението, производителността, такива работи. При бягство на резидент, пазителят трябва да го унищожи. Как сте го скрили за толкова време? Чрез технологии. На практика сме невидими. Ало, Катрин? Катрин? Ало. Дано не ви притеснявам. Може ли? Да. Аз съм Марита Фиоли от галерия Луна в Рим. Говорихме преди седмица. Чудесни новини. Искаме да направим ваша изложба. Изненадана ли сте? Разбирам. Ето какво. Ще ви изпратя билета по куриер утре сутрин. Имате 5 минути за прибиране по помещенията. Седем, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Благодаря, господин Куин. Не излизайте до второ нареждане. Изключени са. Давай. Ела насам. Хайде.
Готови? Четирнайсет хиляди лири, госпожо. Благодаря. Здравейте, аз съм Марита Фиоли. Говорихме по телефона. Радвам се, че приехте предложението. Полускана съм. Много мило. Но вижте, не ми е лесно да... Не искате да покажем творбите ви. Имате други оферти? Минаха само 4 месеца, откакто мъжът ми го няма. Сигурно ви е тежко, така е, но може би това ще отвори нова страница в живота ви. Не, проблемът е да се преместя в Рим. Трябва да си продам къщата, а Рим е скъп град. Останете при нас в Реджина. Има достатъчно място. Ще се погрижа ви и бебето да получите само най-доброто. До вечера ще ви запозная с собственика. Отдавна чака да се запознае с вас. Това носи всички белези на Ставрос. Потвърждават се предишните сведения относно дейността му. Сега трябва да разберем кой му е платил. В този ред на мисли с нетърпение очакваме вашите анализи. Странното е, че никой не е поел отговорност. Мястото е Барселона. Напоследък алжирците показват мускули. Но те не могат да си позволят Ставрос. Може и да е лично. Ставрос работи за себе си. Не е в неговия стил. И защо? Да предположим, че е психопат. Случайен акт. В Испания се раздвижиха доста групировки. Какво мислиш, Джак? Джак? Не. Не? Джак, чакаме твоите коментари. Не е Ставрос.
Това е имитатор. Хванах твоята пеперуда. И аз имах шанс с Ставрос и не успях. Той ми е последния дълг. Сега той е на свобода, а аз съм закован тук. И си последната ни надежда. Последният, който все още е на терена, който може да го обезвреди. Той знае ли за това място? Не сме сигурни. Ето защо е толкова опасен. Агентурите по цял свят го използваха, когато им трябваше корав човек за сериозна работа. Какво нещо е животът? Когато ни беше съюзник, той беше истински герой. Сега работи за други и е противник. Да си го кажем. Вече не е на мода. Опасявам се, че трябва да се разделим с твоя прекрасен лебед. Позволих си да удвоя цената. Мъжът ми обича този лебед. Мислеше го за крава. Имате 5 минути за прибиране по помещенията. Пет, 4, 3, 2. Благодаря, господин Куин.
Пусни! Хайде, ела да помогнеш. Какво да правя? Да, видях. Добре, готово. Какво става? Ей! Имаш ли парашут? Да! Господа, поставете колоните. След малко кацаме. Кой му е пазител? Бум. По дяволите, откъде изникна? Чух, че са те изпарили. Трябва ми сток. Съжалявам, вече затворихме. Отворено е. Добре, ще поговорим. Търся лоши играчки. Имам нещо, в което направо ще се влюбиш. Ще станеш най-лошият. Гаранция! Виж това! Лазерен мерник. Напълно автоматичен. Ще ти трябва кобур. О, тези са добри. Караш ли самолет? От дете. Но ще остана на земята, друже. Разпродавам газови гранати. Донеси ли кинти? Ще платя по-късно. Да, имаме седмица за размисъл. Много ви благодаря. Знаех, че ще се справя.
Сори, братко, не се класираш. Мъртъвците не ползват кредит. Давам ти 3 банкови сметки на Церио. Щом получа стоката, ще имаш кодовете. Не знам. Като те гледам, ти носиш само ядове. Какво пък? Аз обичам ядовете. Какво значи без парашут? Моето изобретение е по-добро от него. Дали ще се отвори? Разбира се, че ще се отвори. Сигурен ли си? Напълно. Обещавам ти. Така ли? Да. Виж, ако умреш, ще опрощавам дълга. Вярвай ме. На добър час. Благодаря. Какво правиш? Дай една ръка. Не искаш ли крак? Това ли ти е най-доброто? Да опитаме нещо друго. Това е любов, беби. Ей, внимавай, къде пипаш? Ето това е интимност. Какво ти става? Ти лут ли си? Лут ли си? По-лут от фризьора ми. Пробва ли го? Кажи ми. Какво да пробвам? Аз го създадох. Ще се видим в магазина. Може и да ти дам кодовете. Как така може? Вярвай ми. Дрън, дрън. Да, Катрин, пристигам. Момент. Утре ще имаш бебе. Това е сърцето му. Слушай, не закъснявай. Да, не идвай с тази кола.
Кофти е за каране. Радвам се, че пак си в играта. Виж, на твое място бих проверил в хотел на Вона в Рим. Утре ще имаш бебе. Това е сърцето му. Слушай, не закъснявай. Да, не идвай с тази кола. Кофти е за каране. Радвам се, че пак си в играта. Виж, на твое място бих проверил в хотел на Вона в Рим. Утре ще имаш бебе. Това е сърцето му. Слушай, не закъснявай. Да, не идвай с тази кола. Кофти е за каране. Радвам се, че пак си в играта. Леко не драскай боята. Благодаря. Благодаря. Пази си инвестицията. Човече, това ме е в повече. Дай ми бангизите. Искам си ги. Не с тази кола. Искам транспорт до Рим. Транспорт, викаш? Имам връзки в тази част на света. Казах ти, и щом са го направили, значи ще го открадна. Защо не открадна нещо по-голямо? Мислех, че искаме да се слеем с пейзажа. Като твоите дрехи, например. Какво ми е на дрехите? Приличаш на Марков с овеци. Проклети колоездачи, махнете се! Блокирайте ми лентата! Засякох ги. На автострадата към Рим са. Съвпада и с нашата информация. Жената на Куин е забелязана в хотел Реджина. Чудно. Значи матчът започна. Входът е от задната страна. Нещо за Джакуин? Да, сеньор, ето това. Благодаря. Да, чакаме ви отзад. Едно пиколо ви очаква. Си. Това те чакаше на рецепцията, Куин. Поне не е бомба. Може би са кодовете. Искам си парите. Това не са банкови сметки. Празен е. Сега ми е ясно, Куин. Защо ме лъжеш? На бас, че и колонията не съществува, нали? Това не е от колонията. А какво по дяволите е? Видеозон на сина ми. Ставрос държи сина ми. Отивай си в Антверп. Ще ти прати парите. Аз си плащам сметките. Куин, задръж си парите. И защо не ми каза по-рано? Нима ти пука. Ти си винаги в защита, нали? Време е да стана от скамейката. Най-добрата защита е острото нападение, нали? Нали? Ставрос пише правилата. Ако не ги спазваме, жена ми и детето умират. Ще му изпратиш имейл. Всички агентури ще го прочетат. Какъв е планът? Нямам план, но Ставрос не знае това. Значи ще правим това, което той очаква от нас. Значи чакаме да го получи. И след това ще ни заведе право при Катрин. Ставрос, погледни. Куин е умен. Чувствителен мъж. В друго време, на друго място. Вече е късно. Отиваме в болницата, там ще се погрижат. Ето, сър, погледнете.
Това е цирк. Всички са тук. Ето Мусад. Това са местните. Дори карабинерите. Мили Боже, всички са тук. Извинете, Мърдай, приятел. значи твоят план май не работи. Търпение, ще дойде. Ако не трябва помощ, аз имам брат. Ти имаш брат? Да, имам брат. Храмът Сунчумини. Кой? Не! Това е целта! Катрин! Не! Знаеш ли какво, Джак? Винаги си спазвам обещанията. Винаги. Не се притеснявай за това. Обещавам ти да изпратя покана за кръщенето му. Избери си костюм в черно. Пусни жена ми. Вземи и мен. Всъщност, Джак, ще ви взема и тримата. Виждам. Ставрос и Куин. Чисто е. Виждам целта. Край. Пази се! По-бързо! Има снайперист. По-бързо, по-бързо! Ти си извън играта. Сигурен? Удар! И кош! Това се казва тройка.
Ей! Къде е жена ми? Не знам за какво говорите. Къде е Джак? Къде е Джак? Няма страшно, Катрин. Всичко ще се оправи. Кои сте вие? Джак идва. Свърши си работата. Трябва да го ликвидирате. Добър вечер, отче. Търся човек на име... Не съм виждал такива стени. Какво е това? Костите на моите братя. Ти си приятел на брат и аз. Той е направил много за ордена. И ни подари мейнфрейм, процесор, който е невероятен. Какво става? Какво става? Това е брат Регуло и брат Рамоло. Това е брат Куин.
Тези монаси събират информация за Рим вече 500 години. Всичко е съвсем актуално. Кибермонаси. Листчето, което им даде, сега го проследяват. О, да. Но какво е това? Важно ли е? Кой го изпраща? Интернет. В последните няколко дни това е предписано от над 27 лекари. Но какво остава? Сигналът идва отвън. Ще мине ли? Откъде за Бога идва? Може ли? Входящо съобщение. Благодаря за благословията, Джак. Наблизо е. Човече, това е цяло състояние. В духовния смисъл. Намираме се под река Тибър. Този тунел води до остров Тибери. Това е единственият начин да стигнете до болницата. И Ставрос ще сложи хората тук. Успех. Да, успех. Благодаря, братя. Ще ви пиша по интернет, братя. Ще чакаме имейл. Така. Напъвай. Напъвай. Точно така. Напъвай. Напъвай. По дяволите града. Дали не си носи нещо? Сега какво? Какво е това? Щастлива монета. И щастлив детонатор. И щастлив пластичен експлозив. Семтекс. Ето това е. По-практичен от изолирбанд. Подготовка, приятелю. Трябва ти подходящ инструмент и да си готов на всичко. По дяволите, кабелът е къс. Подготовка, а? Чакай. Трябва ни камък. Не ми се сърдите, нали? Каузата е добра. Дай. Не стана. Трябва ти тренировки. Мразя тренировките. Но сега ще успея. Бебето ми. На острова е. Разбира се. Съвсем малко. 1 минута после ги убивате. Нагоре. Хайде, хайде, хайде. Ей, по-тихо! Ще се будиш в болницата. Чули? Да, там.
Аз съм. Аз. Ти си. Ти си. Хайде. В тази болница е ужасно тихо. Погрижи се. Ето ги! Чух мъжа! Да! Марко, какво чакаш? Седиш си! Това е болница. По-тихо, моля. Тихо! Да ви сложа да си легнете. Джак. Какво става? Джак, тя ме спаси. Казаха, че си мъртъв. Няма проблем. Тук съм. Тук съм. Спокойно. Ставрос. Къде е? Къде е бебето? Къде е синът ми? Аз знам къде са. Върви за сина си. Тук аз ще се погрижа. Благодаря. Длъжник си ми. Махни го или купонът свършва. Виж, Джак. Мога да те наричам Джак, нали? На бас, че всяка вечер ще заспиваш с спомена и лицето на малкото ми момченце. Ще ти дам шанс да спасиш своя син. Ако днес оживееш, ще опознаеш сина си. А ако не ти, аз ще го отгледам като свой син. Мъжете сме силни, Джак, но тигрите са по-силни. Гледай си в краката, Джак. Не е страшно да настъпиш мина. Стига да не си вдигнеш крака. Хайде! Хайде! Куин! Този как влезе? И аз
Кръстовете са мини! Няма да плачеш за мен, нали? Ще се върна. Хванах те! Джак! Бебето е добре. Да се махаме от тук. Всичко ще се взриви. Ти иди за сина ми. Аз отивам при Ставрос. Вдигни краче, високи приятелю, и мината ще те превърне в червена боя.
Имате големи крака, господин Куин. Трябва да внимавате къде стъпвате с тях. Май се прецака Ставрос. Щях да ти кажа, дано не се сърдиш. Знам, че не ти е било лесно да изкопаеш всички дупки и да ги бележиш една по една. Знам и, че мините не са ефтини и си прибрах един-два кръста. Съжалявам. И аз за теб. О, не! Къде е синът ми? Къде е? Търся го, търся го! Остави го тук! Джак! Всички ли са добре? Аз съм татко. Да. Искам да запомня това приключение. Дай ми нещо за спомен. Отрежи ми от косата си. А и от ризата. Куин, това може да ти хареса. Ето нещо и от мен. Може би моята монета ще е щастлива и за теб? Не давам и косъм от главата си, господин Голдсмит. Добър фокусник сте, господин Яс. Сега е мой ред да изчезна. Абракадабра. Абракадабра. Да, на бас се хващам, че сега аз ще съм им виновен. Интересно какъв ще бъде финалът.